последни метри до финала, в които нашият представител Преслав Георгиев води. Да, той финишира току-що. Втора позиция за представителя... Не. Молдовският състезател Михай Кихая е изпреварил нашият състезател. Преслав Георгиев на втора позиция. На трета позиция е Станислав Савелиев, който е независим неутрален спортист. Четвърта позиция за словашкият представител Патрик Ружич. На пето място е дъчанинът Уилям Йохансон. И шесто място за японецът Масахиро Мисака. Това са 6 лодки, които се класираха за полуфиналите към момента. First place in that heat is for Mihai Kihaya from Moldova. Second place for Preslav Georgiev from Bulgaria. Third is athlete independent neutral Stanislav Saveliev. Fourth place for Patrick